Correra, Lesci, Prodotti, Bolarca con il segno Pitvali, trova i tre. Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от плажната ивица на Варненския район Спарухов, където ще ви предадем и финалният двобой на 15-то издание на турнира по плажен волейбол Beach Volley Varna Open 2019. Съперници ще бъдат Валентин Братоев, Мирослав Градинаров и Николай Колев, Мартин Иванов. Аз съм Красимир Николов. Тук до мен специален гост на нашия импровизиран коментатор си пулт е националът Тери Салпаров. Добре дошъл. Благодаря. На плажната ивица. Разбрах, че и вчера отново си присъствал тук, но сега е по-специално. Усещаш ли настроение да има за финал на турнир по плажен волейбол? Ми да, доста зрители има, въпреки че времето не е много подходящо за волейбол. Или по-точно е подходящо, но може и да завали. Дано да не стане, за да може сателите да чувстват комфортно и да направят един хубав матч. Така, видях, че с пристигането си отиде да пожелаеш, може би, успех или да дадеш съвет на Валю Братоев и на Миро Градинаров? Съвети няма какво да им дам. Те са достатъчно опитни сатели. Ще стигне до финала, значи много, без да имат нито една тренировка, направо почнаха тук на този турнир. Смятам, че техният опит ще натежи в този матч, въпреки че младата двойка от Варна има в лицето на Ники така доста добър нападател и е младо момче, което е закономерно. Може би физически ще са по-добре, ако се закучи матча да влее до тай брек, ще имат може би предимство. Да отбележим първа точка за Братоев и Градинаров, който сега отново изпълняват сервис. Твоите все пак прогнози, опита може би ще наделее над младостта? Ами това, което казах при малко, абсолютно мисля, че опита тук ще изиграе голям фактор и смятам, че могат да затворят матча в два гейма, няма стига до тайбрек, но все пак да видим, момчетата стигнали до финал, млади са, нищо не се знае. Аз лично очаквах повече публика, предполагам, че и ти си очаквал повече. Може би заради времето. Да, вчера облачно ги върхля тя буря. Да, облачно е и последните 2-3 дена, както цяла България има бури и валежи, може би на това се дължи, че няма много народ. От главния организатор Евгений Петков разбрах, че също си много добър на плажния волейбол. Ами, колкото и скромно да звучи. Нормално е, все пак занимаваме 25 години с волейбол, но вече нямам физическите качества, за да скачам тук е много тежко на пясъка и гледам много-много да не играя бич волей, защото много болешки има и е много по-тежко да играеш на пясъка, отколкото в зала. Да, точно това ще да те попитам. Има разлика, предполагам, и то стабилна, макар че доста от състатели практикуват и зала, и на плажа. Да, разликата е огромна и се изисква специална подготовка за плажен волейбол, не е като в залата. Но всички момчета, които не са приема в национална отбора, за тях лятото е най-добрия вариант да поддържат форма, докато стигнат до клубните си отбори, защото много физика се изисква тук. Със сигурност технически е добре да се поддържа на бич воля. Малко по-различна е, разбира се, топката от тази, която е в зала, но смятам, че повечето го правят лятото и едно предимство. Може да седиш и да правиш само фитнес без да пипаш топка, е положително да играеш на пясък. Сега отбелязваме една хубава блокада на Ники Колев. 4-3 за младоците, както каза ти. Явно няма да се дадат без бой, със сигурност. Така ще се опитат да здранят максимално опитните Миро Градинаров и Валю Братоев. Валю каза едно много интересно, като така, не хрумване, но и като идея негова, че би искал да участва на следващата олимпиада като плажна двойка от страна на България. Така смяташ ли, че осъществимо като идея? Със сигурност, но това изисква страшно много усилия да се тренира пълноценно на плажа. Значи в световния плажен волейбол, световните серии, целогодишно го правят всички състезатели, които са на такова топ ниво. И излизаш на олимпиада, се изисква наистина специална подготовка целогодишно, както в зала, така и на плажа, за да стигнеш до това ниво. Няма да е лесно, но пък те имат достатъчно рутина и опит да го постигнат, стига да имат нужното време да се подготвят на пясък. Така, равенство 5 на 5. Няма как да не ти попитам, използвам ситуацията, че си тук до мен. Само след броени дни предстои, може би, най-важният турнир, който така за любителите на волейбола у нас. Вече сте тук в морската столица. Разбрахме, че пропадат контролите с Иран. Това до някаква степен променя ли по някакъв начин подготовката? Мисля, според мен ще да бъдат полезни срещу много кораб отбор. Ами със сигурност и не им пречест на иранците, че отказаха
последния момент. Административни причини споменаха, но мисля, че и отърваване. Точно, абсолютно си прав. Просто ние им изнасяше да идват до България. Може по-рано, да кажа. Абсолютно, за да може да си намерим подходящ съперник и да направим две контроли. В последния момент нямаше отбори, които да дойдат до България, защото ние да ходим навън, имаше вариант срещу Словения, но не си заслужава, тъй като ние трябва да потренираме една седмица в двореца на спорта, за да продобием нали, някакъв облик в тая зала и да я почувстваме и да имаме някакъв авантаж под другите отбори. Друга тренираш 10 дена, друга тренираш 2 дена. Но крайна сметка хубаво чутирахме до Сърбия, изиграхме две много хубави контроли. Ще направим една среща между нас самите, ще се разделим и това ще е преди официалния матч с Египет на 9-ти. Само да спомена 8 на 6 за младоците Колев и Иванов срещу Братоев и Градинаров. Интересно започва този финал. Така ширещо се мнение, поне според мен, че първите два мача като че ли изглеждат протоколни. Споделяш ли това мнение срещу Египет и Пуерто Рико и единствено мача наистина е срещу Бразилия? Ами, честно да ти кажа, никак не трябва да се подценяват и двата отбора, защото вече силите станаха много изравнени в световния европейски мащаб и едно подценяване срещу някой съперник може да ни изиграе лоша шега. Да не забравяме, че Египет миналата година преди световното в една контролна среща на победиха точно тук в двореца на спорта. Така че ние трябва да си гледаме матч за матч. В крайна сметка последния матч е за Бразилия. До тогава трябва да направим две победи задължителни. Така как настроението предполагам, че е добро, няма контузии, надявам се. Няма сега, да, всички момчета са здрави, тренираме добре. И се надяваме, че ще покажем добро ниво и дай Боже, ако имаме късмета с класираме за Олимпиада, ще бъде страхотно. Така 8 на 9 сега намалява след удара на Валио Братоев. Очакваш ли отново варненската публика да бъде така, както винаги е била, като вашия седми играч? Със сигурност, да. Емоцията е невероятна. Винаги, когато сме играли в двореца на спорта последните 15 години, съм сигурен, че дойдат да на подкрепят. Все пак не всеки ден мога да дойде олимпийски шампион в България, в който и да е спорт. Сигурен съм, че залата ще се напълни в трите мачи. Така, Бразилия, така бих казал, че сме ги побеждавали тук и то напоследък доста успешно. Едва ли така влизаме в ролята на фаворит, но поне можем да кажем, че матчът е 50 на 50 с тях? Ами, със сигурност те са изявени в фаворит в групата като цяло. Вчера победиха или оня ден Сърбия, при това и Полша, така че това говори след неувереното участие на финалите в щатите на Лигата на Аз, че са взели в ръце и си направили нужните изводи от тия загуби на финалите и са много мобилизирани да спечелят още тук квота за Токио, да не чакат втората квалификация. Доколкото ми видях състава, в топ състав мисля, че само едно от големите имена голяма. Ами, абсолютно всички са тук, да ти кажа честно. Да не забравяме, че пък и от тая година и Лял вече кубинеца, който има бразилски паспорт и играе за националния отбор на Бразилия. Един от топ играчите в света. Лукарели, който беше скъсал Ахилес и пропусна година и половина, също е на линия. Така че Бразилия с най-доброто, което може да бъде. Ами няма да е лесно, но предполагам, че ще дадете не 100, ми 110% себе си. Това е повече от сигурно и в един матч всичко става. Ако бяха 3 от 5, наистина смятам, че Бразилия не може да я биеме, но в един матч всичко се случва. Както каза и ти, с последните две издания на Лигата на нациите ги победихме точно тук във Варна, но матчът наистина ще бъде много тежък. Бразилия ние не може да я победим 3 на 0, винаги в оспорена битка 3 на 2 или 3 на 1. С мъка сме я били, докато тя може да напобеди 3 на 0, има капацитета и качествата, но силно се надявам да имаме шанса от емоцията на нашите фенове тук да сме награбени на вълната, както се вика и дай Боже да се класираме, защото после от 6 до 12 януари там ще е много тежко на втората квалификация. Да, имаме то още един шанс, имате, но там участват отборите в Европа, които не се класира, да. Мини европейско много по-трудно, много по-трудно. Си говорим реално. Да, така е. Още повече тук сега и пред родна публика, макар че ще има и напрежение, разбира се, така сте не задължени, но всички очакват от вас да направите този подвиг. Абсолютно, аз смятам, че така и трябва да подходим като фаворит, да кажем, че си е Бразилия и да не обременява това нещо, трябва да бием на всяка цена. Според мен е повече спокойствие, защото ако трябва да биеш на всяка цена, малко натежава това нещо и не може си дадеш играта. И затова смятам, че трябва да си излеземе като
отбор, който знае, че Бразилия е по-добър, пък ако фин матч имаме късмета и играеме добре, половина ще бъде супер. Отбелязваме равенство поредно 11-11 в финала. Доколкото наблюдаваш тук интересни трансфери, разбрах, че Валю Братоев заминава за Кипър, но пък... За Катар. За Катар, това ви извинявам се. Да. За Катар, да, екзотична дестинация, но пък с големи амбиции отбора му там, което е. Нефтохимик и Хебърка остават като че ли като основни фаворити, ако така обърнем поглед към мъжкото направление. Или не си съгласен? Ами не, съгласен съм, но освен на Хебра, който наистина направи изключителна селекция и са фаворит в първенството. Отборите на Добрич се подсили много с много опитни състатели. Монтана също с двама чужденци, поляци, взеха също опитни българи. ЦСКА и Левски като чули малко? Ами ЦСКА ще има отстъпление, тъй като основният спонсор ги е напуснал. Левски си има стабилно финансиране и Вадо Николов се подхожда там с млади състатели, си ги налага и вече си имат изграден колектив. Неприятел отбор са. Пирин и Марек отстъпление последните години. Ами, Марек ще са добре, защото имат много повече финансиране от миналата година. Говорих си с старшите треньор Виктор Карагьозов наскоро. Доколко се чува, Владислав Иванов ще отиде либеро там, Чоно Пенчев и ще бъдат също много неприятен отбор. Разок, традиционно тежко гостуване. За съжаление, не може да кажем за Черно море. Да, това щях да кажа, че в Варна ще има отстъпление сравнение с миналата година, защото имаха добър отбор, но тази година нямат явно амбиции. Русе също в лицето на Дани Милушев така направи добра селекция и смятам, че ще бъдат също добър отбор, особено в къщи. Аз смятам, че това ще бъде най-силното първенство последните тук 10-15 години тази година. Дано се го кажеш прав, тъй като женското първенство е набягване с един кон. Там виждаме, че тук са и волейболистките на Марица на плажа, но те обикновено се реализира в Европа, тъй като у нас нямат никаква конкуренция, което още не е добре за данското направление. Така е, но те пък имат големи амбиции в Европа и го доказват всяка година с постоянните си игри, за което им права Ева. Има страхотна организация, общината помага. А мога само да радва. Жалкото е, че, както каза и ти, другите отбори са много далече от тях. И то доста класи. 15-13 за Градинаров и Братоев. Така, поне за сега прогнозата ти твоята се сбъдва. Сега отлична блокада на младия Николай Колев. Както каза и Валю Братоев, има пред него добро бъдеще. Предполагам да он да избере и силен отбор, където да може да израства и да се доказва. Надявам се, че ще го забележат. Ами да, със сигурност. Сигурност е един от талантите ни. Е много добро момче като човек. Работохолик е и професионалист, което ме радва за малкото време, което беше в националния отбор. Видях тези неща и ако продължава така, смятам, че тук до една-две години ще излезе навънка в някои от добрите отбори. Напоследък си в ролята и на ръководител, как ги съвместяваш длъжностите? Ами трудно, но пък накрая, когато за две години печелиш на всичко България, така остава една наслада, въпреки всичките трудности. Смятам, че се справяме добре. Последните две години, тази година, както ти казаш, ще е по-трудно, защото Пазарджик са с огромен бюджет на всички други и ще бъде много интересно. Но пък това пък ни дава една по-голяма мотивация, нали, да се фърлиме срещу не само Хебър и, както казахме, Монтана, Марек, Добрич. Ще бъде интересно и смятам, че ние си имаме нашите шанси отново да спечелим шампионата и купата. А след това, ако погледнете в по-далечна перспектива, има ли амбиции за по-достойно представяне в евротурнирите? Ами, за съжаление, тежък жреби. Имаме първи кръг, играем в Сан Петербург с отбора на Зенит. Отбор, който е с 12 милиона евро. Знаете, играят Георги Грозер там, Джордж Грозер, Камехо Кубинеца и купа руски национали, така че наистина няма какво да се случи. Разликата е огромна, но пък ще бъде един добър опит за всички нас и майта момчета да се докоснат на това ниво. Така, как прекарва Тили Сапаров тук сега в момента си на лагер, но има ли време за почивка? Успя ли да се намериш да откраднеш седмица-две? Ами, като свърши шампионата имах повече време. Сега наистина се готвиме за олимпийска квалификация и след това за европейското. Ще имаме 10 дена почивка след квалификацията. Много отварен календарът. Тази година е отварен. Следващата година ще бъде по-свободна, тъй като има само Олимпиада и ако не се класираме, ще имаме само Лига на нациите, пък и Международната федерация
направи така, че вече ще има две седмици почивка по задължение от Световната федерация, защото много състезатели на топ ниво. Да, много тежък сезон в клубните отбори. Да, бойкотираха и имаха молба топ състезателите да се направи разглеждане на календара и те откликнаха от Световната федерация, така че от следващата година ще има повече почивка. 19 на 17 сега, след не е съгласен Ники Колев, но Борис Янков трябва да му се довери, мисля, че е доста опитен съдия. Да, точно така, 19 на 17. Значи, предполагам ли ти остава време да покажеш и качество и на бридж било ти, доколкото разбрах. И там си, така, си преподавал лекции. Ами, поне от Донзо знам от първа ръка, да. Той знам как играе, играл се с него. Да. Но не разбрах дали сте били партньори или съперници. Партньори бяхме с него и значи сте печели. Нямаме загуба, да. Да, ето, значи знаех. Той гори в играта, ти може би така по-умерено да го успокояваш. Еми, той това го има. Никой не иска да губи на каквато и да е било игра. Абсолютно. Но скоро явно не сте могли да... Не. Да покажете качества. Да, няма ли сме. Играхме по-миналата година. Тук таме се виждаме и с него, както с други негови колеги от футбола. Имам много приятели. И когато има време, наистина обичаме да играем и футбол за удоволствие, и карти, както каза ти. Изобщо си всестранни личности. Сега да видим 18-20. Нали, младия Ники Колев ще завърши. Да, имат Миро Гранинаров и Валю Братоев. Да видим дали ще го реализират. Аут. Тук става да. Интересно, да. Да. Мен ми прави впечатление от невероятен ферплей, абсолютно коректно отношение. Може би други спортове трябва да вземат пример от тук. Да, в този първи гейм абсолютен ферплей от двете страни. Правя ево една и на двете двойки. Вие ме тук дали ще изравнат. Оп. Та топка. Трудна тук за... Но пък по много ефектен начин Валио Братоев затваря тази първа част, 21-19. Аз благодаря на Тери Салпаров, предполагам, че има и други ангажименти или... Да. Благодаря и аз. Беше ми драго да коментирам с тебе и пожелавам на всички фенове на волейбола да на подкрепят и да спортуват. Да, се пожелавам да се видим отново в следващата неделя, отново да се така усмихнат някъде към 10:30. Дай Боже. По пътя към Япония. Разбрах ти ми за това. Благодаря на Тери Салпаров, бе наш гост коментатор в този първи гейм на финала. При мъжете от Beach Volley Варна Open 2019. Макар и трудно, опитните Валио Братоев и Мирил Градинаров с 21-19 успяха да измъкнат тази първа част. Сега отново тук след нашата кратка рокада се връща главният организатор и инициатор Евгений Петков, който раздаде набързо указанията за предстоящо награждаване. Предполагам, успя да хвърлиш поглед малко и към игрището. Трудна, но заслужена може би победа на Валио и Миро. Ами, добре играха. Виждате, че наистина много хубави елементи притежават и двамата. Аз много се радвам обаче, че стана изключително спорван гейм, защото това всъщност е идеята на мероприятието ни, да има изспорвани мачове, красиви за публиката. А мисля, че точно това се получава. Така, виждам, че, както казах, ти имаш турнир за деца. Тук към младите идва достойна смята, в лице на Ники Колев и Мартин Иванов. Не са само те. Идват хора, които ще ви отменят. Не, че вие сте за отписване. Сега едно шоу прави тук Валио Братоев. Опит за сервис. В интерес на сената, този сервис, който опита Валио, му се получи няколко пъти през предишните дни и доста ефективни. Този път не успя. Все още като че ли размерите за сигрището малко от залата му идва къса и така няколко... Не само това, ако видите и тръгването му още малко е все още зално, не толкова плажно. Оттам се получава малко разминаването с нещата, но много е атлетичен, има тежка ръка, слуша го китката, наистина може да стане страхотен състезател по плажа волейбол. Сега сервира Миро Градинаров при една-две точки. А за младоците какво би казал за Колев и Мартин Иванов? За мен е и двамата много добро представяне и постоянството при тях наистина е голямо. Те в бяла направиха много силен турнир, там станаха втори. Отдавна ли са двойка или?
Ми новосформиране само да се каже, че този сезон почнаха да играят. Миналата година Ники игра с друг партньор на турнира в Бяло, отново стана втори. За мен Ники е наистина изключително надарено момче. Знаете, че беше и в националния отбор извикан. Страхотен усет към топката. За мен той прави всъщност разликата в двойката. Мартин също има страхотни качества, играе страхотно в защита. Но при такава блокада е доста лесно да се играе в защита. Сега видяхме как се ядосва преди малко. Братоев доста емоционален е и... Виждате пореден фейрплей. Мрежа, която трудно се забелязваше, при условие, че Мартин успя да направи защита и да отбележи точка. Просто Колето си вдигна ръката и си призна. Едва доловимо, да. Едва доловимо. Той ще наистина можеше да бъде спестен на тази мрежа. За пореден път, да, говори, че... Абсолютен фейрплей, цари, няма напрежение, няма скандали, което ме радва изключително много. Успях да леко да се пошугувам с Тери Салпаров преди малко, че защо не участва като двойка. Нормално разбираме, че има предстояща волейболна квалификация, но също има афинитет към плажния волейбол, но не му остава време, разбира се. Каза и ти. Безкрайно много ангажименти, да не забравяме, че той вече е ръководител в Бургас, което наистина ограничава съвсем свободното му време. Сега лека преднина, 5 на 3 е тя за Мартин Иванов и Николай Колев. Успяват обаче Граднаров и Братоев да върнат още една точка. Въпреки облаците, които постоянно се надвиснали от нас, успяваш да задържаш за сега. Ами има да ми връща от вчера. След оная буря вчера, мисля, че има да ми връща, така че би трябвало да задържи. Да не забравяме, че след това имаме още един турнир аматьорски, така че наистина ще помоля да задържи. До утре. 6 на 3 сервира Ники Колев. Сега височината по-малко тук на Миро Градинаров. Да. Не само височината, видяхте изключителния отскок и това в крайна сметка, че той скача с една ръка, засилка, пък Колев скача от място, това му помогна. Да видим, има хубав сервис Валио Бартоев, дали ще го насочи този път. Тук обаче му помогна и шанса, да, ето вдига ръка. 6 на 5, вървим към изравняване на резултата. Хубав сервис се получи. Коварен, мрежата спря реално. Сега отново младежите обаче тук показват характер 7 на 5. Както и ти каза, след края на финала имаме готово звена, започнем награждането или ще изчакаме, разбира се. Както и анонсирахме, че спортният министър Красен Кралев е обещал да награди лично призьорите. Да видим дали... При 8 на 5 сега сервира Мартин Иванов. Евгений Петков отново е с ангажименти към организацията на турнира. Сега много фамозно бих казал вдигане на топката към Миро Градинаров от Валио Братоев и 6 на 8. Върви успорно, както и първата част. Да видим дали тук ще се стигне до тайбрек или опитните Мирослав Градинаров и Валио Братоев ще успеят да затворят матча. Градинаров сега на сервис. Аз предпочитам да гледам тайбрек. Да, предполагам, че и всички тук предпочитат, но... И не защото са ми по-малко симпатични, а просто защото наистина волейбол, който ти предлагате наистина от висока класа. Хубаво разиграване се получават. Не свари Ники да стигне до мрежата. Миро успя да го изненада. 7 на 9. Успяват все пак да поддържат разлика от две точки, но както и ти каза, съвсем отскоро Валио с Миро са двойка, така че ако се сработят, така имат повече възможност
и време за турнири и за изява, мисля, че ще стават се по-трудно побеждаеми. Отново се призна Николай, мрежа, която главният съдия не видя. Отново много тънка. 8-9. Възможно сега за Братоев да изравни резултата. Изключително тежък сервис има Братоев. Късмет. Късмет, да, че е аут. До линията. Със същия ефект можеше да... Ако е малко вътре, не може да се реагира на такава топка. Изключително голяма сила полага в изпълнението. Сега тук с лекота за Ники Колев. 10-20. Да, много разумно изигра ситуацията. Видя, че Миро е много далеч от полето. Валю беше близо до мрежата. Тоест едно подлагане, без да рискува, без да прави ефекти. Много хубав сервис, Карай Мартин. Тук обаче отново Миро Гренинаров си шанс. Показа класата. Да, и шанс. Да. Успя да я вкара точно между филето и ръцете на Николай. 9 на 11. Е, сега да показа и футболни умения Валю Братоев. Да, ето 10 на 11. Аз съм наблюдал как играе футбол. Валю, да, доста ги умее нещата, така че тук помагат му уменията. Малко волейболисти не са добре с спортовете с топка. Не знам дали знаете, обаче разнообразието, което при тренировките се прави при волейболисти е реално или с футбол на малки вратички, или с баскетбол, само че без да се скача. Така че волейболистите имат изключително чувство към топката и могат да се справят достатъчно добре и в баскетбол, и в футбол, в тенис, така че усета към топката, който развиват волейболистите, наистина прави после много по-лесно да успяват със всякакви спортове. Да, и ми направи впечатление, като гостуваха тук при мен Ивани Братоев и Тери Салпаров, много внимателно следят световните серии по плажен волейбол. Показаха доста големи познания за водещите двойки в момента, норвежки, полски. И така интересът, поне от страна на Валю Братоев, не само на теория, предполагам, че и на практика наистина ще му помогне да стигне до, дай Боже, до следващата олимпиада като национална плажна двойка. Пожелавам много. Това са хора, които захванат с нещо, наистина решават, че трябва да го направят до край. Това е хубавото при спортистите. Аз затова харесвам да работя с спортистите, защото това са изключително дисциплинирани хора и това са хора, които искат да го направят както трябва, каквото и да е заниманието им. Нормално. И ако са фенове на този спорт, абсолютно нормално да се интересуват. Очудващото е наистина, че страни, които не сме ги чували до сега на картата на плажния волейбол, с правилната политика и програма, вече са доста напред. Да, се. Естествено. Изключително тежък сервис. Сега добър поглед на Ники Колев. Видя празно пространство, но пък успяха да се справят. Трябваше да я дигне на Николай. И тук вече, да. Наистина много спорен финал се получава. Както и ти каза, всеки отбор се намери мястото. Заслужени финалисти. Личи си леката неопитност и младостта на Колев и на Иванов. Видяхте, че Мартин не трябваше да бърза с тази топка, без блокада, трябваше да е спре само на Николай. Николай има изключително експлозивен отскок и забив. Щеш да завърши. Сега Миро обаче показва тук класа. 13 на 11 за Градинаров и Братоев. Обърнаха. От две точки за единия отбор, сега две точки за другия. Но... леко стъписване при младежите. Важна точка при дългите разигравания, особено когато държиш инициативата на разиграването, направил си атрактивна защита, трудна защита. Не можеш да си позволиш да я дадеш леко да я изкараш в аут и то с пускане. Задължен си поне ако я сбъркаш, да я сбъркаш с опита да я завършиш и то стабилно, а не просто с високо пускане, което и се гони, отделно че е лесна плечка за противника. Така че нормално е след тая грешка да дойде още една грешка.
Така, преди малко пък разговаряхме с Милен Стоянов, който ти каза, че въобще не е свикнал да играе за трето място, но в случая така беше доволен, че все пак е постигнал успеха. И коментирахме точката, която ти каза, че когато Милен каже нещо, че е аут, или значи трябва да му се довери напълно. Абсолютно така те допълни като вариант, че това е първото нещо, което ми е донакъл за фейрплей и за... дори за миг не си е помислил, че може да си премълчи. Макар че сега съм наблюдал такива ситуации, се е случило, съдята не е забелязал и зависи от самия съдател как ще реагира, но сега видяхме точно два примера от двете страни на мрежата, колко мога да ви дам са. Много тежък пример за това. Финал с Милен, матч изключително важен. Ние играем с Любо Стойков срещу Милен и Борко. Последната точка беше това за отиграването, при условие, че резултата беше 23-22 за нас, нещо подобно. Топката буквално облиза линията, никой не я видя и Милен беше човека, който се призна. Така че така завършихме матча, реално с ферплея на Милен. Така от... е достатъчно, е достатъчно красноречиво, да, че нещата могат да се случат. 14-12. Виждаме сега и директор на дирекция спорт към община Варна, Кристиян Димитров, който със сигурност е винаги добър събеседник и добре дошъл при нас. Да видим сега това разиграване. Доста дълго и в крайна сметка не е топката попадна в игрището. Да видим сега 13-14. Така че 7 точки до края. Аз казвам добре дошъл на Кристиян Димитров, директор дирекция спорт към община Варна, който е в основата на този наистина 15-ти Beach Volley Varna Open 2019. Евгений Петков каза, че с ваша помощ се получават нещата. Виждаме колко зрители. Предполагам ли ти си доволен това, което виждаш в момента? Естествено, че съм доволен, тъй като гледам, че трибуните не стигат, така че бяха трябва да празни за повече. Миналата година бяха наполовина, сега не стигат, така че помислили сме за повече. Живот и здраве за септември месец, за финалния мач на Българския футболен съюз на плажен футбол, за суперкупата. Мисля, че тогава ще имаме нови трибуни. Така, поредна проява от богатия календар Варна Европейски град на спорта 2019. Още какво да очакваме така в близките дни? На Вълна плаж сме в момента, плажен фестивал, плажен спортове. Да очакваме първо времето да се оправи, да могат да спортуват хората на плажа. Между другото, времето е перфектно точно пък за плажен волейбол. Само се може да не завали. Супер, да, дай Боже да не завали. И какво да очакваме? Очакваме сега другия уикенд олимпийска квалификация по волейбол. Волейбол, да. Тери Салпаро бе тук, надъха публиката достатъчно. Да, супер. Ами това не е, нали, сериозно събитие, сериозно мероприятие, очаквано от варненци. Все пак Варна, освен морска столица и столица и волейбол. На волейболна. Така че виждате, че всяка година гледаме каквото може да направим, да популяризираме мъсковостта на спорта. С всички тези събития виждате каква е голяма реклама са националните състезатели. Абсолютно, момента... Валя Братоев, Миро Градинаров, голяма атракция, звездна двойка. Звездна двойка и мисля, че това е показателно за нивото на турнира. Така, днес завърши 79-то издание на плувния маратон Галата Варна. Така, ние бяхме тук на плажния волейбол, мога малко повече да разкажеш, предполагам си бил на награждаването. Естествено, да, бяхме. Слава Богу, за втора година вече, дай Боже, и традиция да стане това, да варненци да са шампиони. Първи при мъжете Георги Цурев и при момичетата Васили Кикадогло. Мисля, че нивото на маратона започва да се вдига с това 1000 по 1000, където го направихме предния ден за малките състезатели. Което е подгряващо за истинския маратон. Мисля, че много така подейства и повечето се включват. Предния ден пробват, виждат, че не е страшно и на следващия ден се включват в маратона. Идеята е да го разширим малко и да го развиеме. До година 80 годишен юбилеен. Надяваме се да направим един хубав празник за пак половен уикенд, хубав много. Доволен съм. Общо взето календара ни е много натварен летния в момента. Отразявате, вие идвате на повечето събития. Виждате, че гледаме по всякакъв начин да обхванем периметъра. Варна е голям град, морски град. Гледаме периметъра на почти всички спортове да обхванем.
естествено с подрастващите и масовия спорт, това не е най-важно. Евгений Петков заяви, че очаква тук лично министър Кралев, министър на младежта и спорта, да награди призьорите. Аз разбрах, че е наградил днес и шампионите в плувния маратон, ако не се лъжа. Ами не, беше на плувния маратон, просто понеже така или иначе ние винаги награждаването го правим там, след като приключи, след като да, финишира. Да, да, дава се 90 минути. Да. И така, получи се наистина много хубаво. Областният управител беше. В смисъл, отразихме го подобаващо. Така да го очакваме ли тук да награди призорите или... Ами, не знам. По принцип беше в програмата. В момента знам, че на спорт по аз са художествената... Мисля, че художествената гимнастика... Имат са на лагер, да. Да, са на лагер. Борците мисля, че също бяха на лагер. Така че не знам програмата му. Не е потвърдил все още. Аз съм тук, така или иначе. Така че състезателите ще ги уважим. Така, 18 на 19 получава се истински празник наистина на плажните спортове. Доколкото знам, тук по традиция ще бъде и финала точно на това игрище и на плажния футбол само след месец. Мисля, че в средата на септември, ако не се лъжа. Да. Вие видяхте вчера след времето, което... Тази буря, да? Да, тази буря. Имахме наистина предизвикателство с игрището и с управлението, но просто получава се истински празник за плажните спортове. Няма как да не ги развиваме. Мисля, че е приоритет това морска столица да развиваме ветроходни, плажни, плувни. Това е задължително. Така всички състезатели се пожелаха повече турнири. По някакъв начин дирекция спорт към община Варна може ли да помогне за да се увелича бройката на турнирите? Не, че ги няма, но всички искат още и още. Никога не знам. Просто ако чисто физически, ако трябва да бъда честен, понеже гледам да покрия почти целият периметър, да присъствам на събитията, за да имам представа какво се случва и ще ми е много трудно наистина тази година 250 мероприятия. Казвам ви, че е много натварен календар. Не знам отстрани как вие може би по-скоро като медия мога да прецените дали е натварено, дали е интересно, дали успяваме да се справим и да обхванем нали, по-голям периметр, но общо взето трудно е много. Така, току-що Валио Братуев заби последната точка. Победна и отборът на Валентин Братуев, Мирослав Бирнянов печели на преварата при мъжете. Заслужени аплодисменти от всичките с 2 на 0 гема. Аплодисменти за младите Николай Колев и Мартин Иванов, които бяха достойници съперници на финала. Аплодисменти, виждате, браво, цялата публика. Наистина, зареднищен финал. Победа за очаквано, за, може би, за звездната ни двойка Гърдинаров и Братоев. Да, така че, уважаеми зрители, надявам се, че последните няколко часа сте останали доволни от това, което наблюдавате в ефира на B1B Action TV. А след кратко прекъсване отново ще се върнем тук и за награждаването на призорите в тази волейболна превара. Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, започва награждаването на призорите в 15-то издание на Beach Volley Varna Open 2019. Една тридневна превара тук на плаж Дъвица. Вие успяхте да проследите най-интересните двубои. Видяхте на живо в нашия ефир за трето място при дамите и за първо и трето, разбира се, и финала при мъжете. Достойни битки. Аплодисменти за съдиите, за организаторите в този сблъсък и времето след вчерашната буря днес се оказа благосклонно. Така че днес призорите ще получат своите купи, медали, шампанско, разбира се, както трябва на всички призори и паричните награди от общия награден фонд. Те ще бъдат връчени от главния организатор на преварата Евгений Петков и от директора на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров, които също са аплодирани сега. Започваме, разбира се, с нежния пол. Дамите, които завършиха на четвърто място, чаровните Ева Петрова и Десислава Тодева от морската ни столица, които са част от волейболния женски клуб на Перун, получават паричната награда и така и част от наградния фонд.
Няма да уточняваме какви са сумите. Важно бе участието. Много атрактивна двойка бяха Ева Петрова и Деси Тодева от варненския клуб Перун. Те загубиха спора за третото място от близначките Виля, Вилияна и Рая Ценови от София с 1-2 гейма. Много спорна превара. В тайбрека обаче Ева Петрова и Десислава Тодева встъпиха с 12-15, така че бронзовите отличия са за Вили и Рая Ценови. Аплодисменти за близначките от столицата. Купата и сребърните медали за второто място са за най-опитния тандем в женската волейболна надпревара. Това са Мария Ладжова и Йоана Калфинова, които в момента защитават цветовете на съответно на колежите в Лас Вегас и Вирджиния. $300 от награден фонд е за тях. Получават своите купи и медали, както вече казах, от Евгений Петков и Кристиян Димитров. Достойни съпернички бяха на финала на шампионките. Те са отново състезателки на варненския клуб Перун с треньор Пламен Николов. След малко ще ги видим и тях. Още веднъж аплодисменти за сребърните медалистки в Beach Volley Варна Open 2019, Мария Ладжова и Йоана Калфинова от София. Сега предстои награждането и на шампионките в надпреварата. Това са Стефани Кьосева и Катя Александрова, които показаха наистина най-стабилна игра през този турнир и взеха сладък реванш. Заслужено първо място за Стефани Кьосева и Катя Александрова, които ще вдигнат купата за първото място и предполагам ще разлеят и шампанското след малко. Показаха отлична игра в защита, изобщо във всички компоненти, по-голям характер, спортна злоба и хъс и, както можем да кажем, младостта успя да победи опита в финала при дамите на Beach Volley Varna Open 2019. Позират за снимки сега щастливите победителки. Сега ще видим дали шампанското ще бъде отворено в момента. При това обаче естествено снимка за спомен с шампионките. Между другото, веднага след женския финал имахте възможност да чуете капитанката на отбора Стефани Кьосева. Тя е капитан и на този тандем и на волейболния клуб Перун, която заяви, че е щастлива от постигнати успехи и си следващия уикенд успехи в турнира в Кърджали, който се явява като и част от държавната ранглиста, макар и само един. Пожелахме се, разбира се, повече в този турнир. Сега предстои награждаването и на призьорите при мъжете, където на преварата бе много по-спорно, много повече двойки. Още в четвъртък започнаха квалификациите в това издание. И спора за малкия финал. Опитните Любо Стойков и Николай Колев. Това е човека, който е в основата на плажния волейбол в Кърджали. Един от най-опитните, дали кажа най-опитният тандем у нас по плажния волейбол. Този път обаче трябва да се задоволи с четвъртото място. Любо Стойков, Николай Колев получиха своите награди. Те загубиха спора за малкия финал от също така много опитния Милен Стоянов и неговия партньор Калоян Канев. Милен Стоянов е едно от най-известните имена в този спорт у нас. Макар че вече е и съдия, помага и с каквото може в и на игрището и около него. Милен Стоянов, Калоян Канев заслужил на трето място при мъжете в Beach Volley Varna Open 2019. Купа, бронзови медали за тях. Запазиха хладнокръвие срещу опитните Стойков и Колев и в крайна сметка заслужено ще заемат третото място. А
Аплодисменти Милян Стоянов и Калоян Канев. Трети в волейболната на превара. Стигаме и до, бих казал, най-така второ място. Тъй като стигнеш до финала да загубиш най, бих казал, непризнателното е второ място. А той е за младежите. Николай Колев и Мартин Иванов. Две от големите надежди на родния волейбол. От Черно море Баск. Голяма надежда е Ники Колев. Надяваме, пожелаваме му успех. Разбира се, да продължи своето развитие и да стигне до още по-големи успехи, заедно с своя партньор Мартин Иванов. За тях са сребърните медали и купата за второто място. Наградени са от главния организатор Евгений Петков. Те се бориха като лъвове наистина, но отстъпиха, преклониха глава пред опитните национали, звездната двойка. Валентин Братоев и Мирослав Градинаров, които макар и новосформиран тандем, макар и трудно, заслужено стигнаха до първото място. Сега очакваме да наградим и тях. Победители Валентин Братоев и Мирослав Градинаров, които сега, разбира се, ще поздравят всички останали призьори. Валю Братоев, така с кавички дребен шрифт с своите наследници, ще излезе да получи своята награда. Миро Градинаров също. Те получават своите медали, златните медали при мъжете от директора на дирекция спорт към община Варна, Кристиян Димитров. И купата, разбира се, за първо място. Още веднъж, макар и много трудно, успяха да причупят младите таланти Николай Колев и Мартин Иванов в финала при мъжете. И, както каза и Валио Братоев, и нито буря, нито дъжд, нито пек успяха да ги спрат към първото място. Пожелаваме успех. Снимка за спомен с шампионите, наистина. Надяваме, пожелаваме успех, както си пожелава мечтата Валио Братоев да се класира и на плажната олимпиада. Доскоро помагаше при волейболните национали. Пожелава успех в олимпийската квалификация. Сега ще разберем и кои са индивидуалните победители. Най-добър нападател сега, да видим или с кого ще започнем. Катя Александрова, най-добър нападател при дамите. Индивидуална награда, която ще получи грамота от Евгений Петков. Като шампионка показа много добра игра в нападение. Екатерина Александрова, най-добър нападател при дамите. Най-добър защитник, промоги! Най-добър защитник, първи път! Сега очакваме да излезе и победителката в категория най-добър защитник. Опитната Мария Ладжова, най-опитна състезателка. Много добро заставане. Получава грамота от Евгений Петков. И, разбира се, най-престижната награда MVP, най-полезен състезател. Едва ли така може да се съмняваме, че това би трябвало да е капитанката на волейболен клуб Перун. Стефани Кьосева, шампионка. Раздаря се много, така че заслужена награда за Стефани Кьосева, която наистина е изцяло отдадена на волейбол, а сега и на плажния волейбол. Пожелавам и успех. Заслужена награда като най-полезен MVP играч в женската надпревара. Има състезател, награда и за най-млад състезател. А на организатора се Евгений Петков. Аз се казвам приза, той се казва името. Най-млад състезател. Така, сега едно от на, не на едно, ми най-младото попълнение, Дани Вълев. На 16 години е само Дани Вълев. И
печели приза за най-млад състезател в мъжката на превара. Мартин Иванов печели пък приза, т.е. грамотата за най-добър защитник от сребърния тандем, заедно с Ники Колев. Най-полезен играч най-вероятно ще е от шампионския тандем. Дали Валио Братоев или Миро Градинаров. Ще видим кой е от двамата. Мирослав Градинаров, напълно очаквано. MVP в мъжкия турнир на Beach Volley Varna Open 2019. Най-добър блокировач. Николай Колев, малата надежда на родния волейбол. Съименника на по-опитния Николай Колев от Кърджали. Печели наградата за MVP. И най-добър нападател в при мъжете. Предполагам се досещате кой ще бъде. Другия от шампионския тандем, Валентин Братоев. С тези тежки сервизи и нестандартни изпълнения. Запълно заслужено. Това бе и последната награда, уважаеми зрители, от Beach Volley Varna Open 2019. Сега участниците ще бъдат поздравени от Кристиан Димитров и от Евгени Петков. А на преварата Beach Volley Varna Open 2019 бе поредното събитие от календара, програмата посветена на Варна, Европейски град на спорта 2019. Така че надявам се сте останали доволни през последните няколко часа от това, което видяхте от плажната ивица в морската ни столица. В ефира на B1B Action TV от мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Идеята е да се забавляваме, това е най-важното, така че освен забава, гледам, че тук наистина имаше и професионално.